Пламен строй, не просто строи къщи, той създава домове от нулата до последната керамида. Майстор с ръце от желязо и сърце, което не спира ден и нощта на обекта, защото знае, че всяка стена носи живот. Животът го е калил, но не го е пречупил, направил го е още по-силен и още по-отдаден. Научил го е да не се отказва, да не се плаши от трудното и да върви напред, дори когато е най-тежко, защото знае, че трудът остава и говори вместо него. Душманен ги jak rovela manna știole te peraven dușmanen gi jak rovela manna știole teresena До него стои неговата жена и двамата заедно са вдигнали своята къща със собствен труд. И вяра имало едни, в които тя дори бременна е държала гредите, докато той ги заковава, за да издигнат своя дом. Рамо до рамо, без страх, без почивка, със сила и обич. Това не е просто работа, това е живот. Това е име, което стои зад всяка стена, зад всеки покрив, зад всяка завършена къща. Пламен строй, когато искаш дом направен с майсторство, честен труд и душа.